Цифровата телевизия вече не е лукс, а необходимост. Това показва непрекъснато нарастващия брой абонати на Bulsat.com, първият български DTH оператор. За удобството на клиентите, Bulsat.com създаде бизнес-центрове в цялата страна. Тук бързо и качествено служителите на компанията информират и обслужват своите абонати. На безплатния телефон 0800 13 800 в информационния център на Bulsat.com ще получите повече информация за цифровата телевизия, програмните пакети, както и всичко необходимо за заявка, регистрация и активиране на допълнителните услуги. Каналите HBO Cinemax и DMA Extra. Служителите на вашия бизнес-център ще продължат да ви информират за всички актуални промоции в Bulsat.com. Обадете се сега 0800 13 800.